Да, Етър спечели, направи го драматично в последната минута, но през целия матч работеше усилено за това, кое обаче от играта беше ключовото за успеха. Аз искам първо да благодаря на футболистите за начина, по който изиграха матча. От първата до последната минута се стараха да дадат всичко от себе си и не случайно накрая успяхме да вкараме гол, защото до последно не искахме да победим, не се задоволявахме с равния, искахме да победим. И мисля, че ще е много незаслужено, ако днеска не бяхме успели да спечелим трите точки, тъй като през по-голяма част от матча владеехме инициативата, създадохме повече ситуации и положения пред другата врата. Така и на един негостоприемен стадион като Овча купа тук, мисля, че съвсем заслужено днеска спечелихме трите точки. Матчът започна малко по-добре за вашия отбор. Грешки в играта на Славия, но пък съперника отбеляза първи. Първо коментара ви за тази ситуация. Ти сами казахте, добре почнахме и не успяхме да се възползваме от грешките на техния вратар, при която можеше ни да поведем. Впоследствие получихме един много глупав гол, за който доста трябва да работим. Статично положение, на пръв поглед сме добре подредени, а всъщност се оказаха двама противникови състезатели сами. Неща, които сме тренирали и сме говорили, не трябва да се получават. Това е най-голямата ми забележка, играта ни при статичните положения. Там трябва доста да поработим и да се потрудим, за да не допускаме такива грешки. Като цяло не допуснахме противника да не създаде нито една чиста голова ситуация, което е много добре. Целият отбор играе добре в защита, в същото време атакуваме добре. Мисля, че като цяло един добър матч за нашия отбор. Можем ли да кажем, че надиграхте тактически Славия? Най-добрата оценка и от Златомир Загорчич, че вашия отбор е изненадал Славия? Щом техният тренер казва, че сме ги изненадали, значи така, ние се постарахме да ги разучим добре, да видим слабите им места, къде може да противодействаме, да не могат да ни атакуват и къде да атакуваме, където са най-слаби. Така че голяма част от нещата, които бяхме поставили като план на футболистите, се спазваха и се изпълняваха и затова ние стояхме по-добре на терена. Предстои матч срещу Ботев Пловдив, отбор, който също играе много агресивно, много добре в атака, обича да държи топката. Какво очаквате от двубоя? Всеки матч, който играем, ние излизаме за победа. Още повече играем на нашия стадион, където Ивайло е непревзимаема крепост, както се казва. Подкрепата на нашата публика, виждате и днеска на гостуваме на Славия, нашата публика надвика публиката на домакините. Очаквам стадиона срещу Ботев да е пълен, публиката да ни подкрепя. Ботев е определено един от най-добрите отбори в България. Ние ще се натиграваме с тях, ще направим всичко възможно да спечелим трети точки. Отново имате проблеми около състава, поради различни проблеми отсъстват футболисти, включително някои от новите играчи. Колко по-силен ще стане Етър с тях в състава? Със всеки един ден ние ставаме по-добри, тъй като синхрона между футболистите се подобрява. Знаете, взимахме около 10 нови футболисти. Трябва им време да свикнат един с друг, да свикнат с начина на игра. Така че всеки един ден ние ставаме по-добри. Въпросът е контузените да се върнат по-бързо, да могат да наваксат изпуснатите моменти, изпуснатите тренировки. От тази гледна точка ще ви помогне ли паузата, която идва за международните мачове, или ще спре хубавия ритъм, който имате в момента? По принцип сами казах, не може и да спре хубавия ритъм, но определено има какво да работим. Две седмици на спокойствие, които има доста неща, върху които трябва да работим. Ще имаме достатъчно време без напрежение да ги обработваме, защото така матч след матч, ето сега паузата е, играем след 4 дена. Така че няма много време за работа до следващия матч, най-важно да възстановим футболистите. А през паузата ще има достатъчно време да изчистим някои детайли, които не ми харесват в момента. Имате достатъчно опитни играчи, те имат самочувствие да играят в елита. Вие трупате ли самочувствие вече като старши тренер на този отбор? Всеки един ден на тренировка или на матч е от полза за мен и определено ми дава така самочувствие. Опита е много важно нещо, както сами казахте, и на футболисти на терена, и на треньора. Така че аз съм щастлив, че мога да работя с треньор като Иван Бутов, който много ми помага, определено опитен специалист. И за мен е от голяма полза едно, че работя с него и ежедневната ми работа на стадиона също много ми помага. Благодаря. Успех от тук нататък. Всеки ден Етър става по-добър, всеки ден Станислав Генче става по-уверен. Пожелаваме успех на Етър от тук нататък. Мира, това беше от стадиона в квартала в Чокопел.